3 важни правила, които можеш да промениш в себе си, като гледната точка е как да приемаме хората около нас. По този начин твоят живот ще бъде малко по-лесен, малко по-спокоен, а също и на хората около теб, които обичаш, или хората, с които работиш. Правило номер 1. Ако хората искат или могат да направят нещо за теб, ще го направят. Но ако не го направят, не го приемай твърде лично. Не е точно заради теб. Сигурно има някаква причина. Правило номер 2. Не можеш да накараш някой друг човек да се промени. Можеш да му направиш кафе или закуска, можеш да го разсмееш, можеш да го вдъхновиш по някакъв начин, но не можеш да го накараш да се промени. Това е единствено негов избор. Ти нямаш власт там. И правило номер 3. Спри да се ядосваш, когато другият човек отсреща не е такъв, какъвто ти искаш да бъде. Не е такъв, какъвто ти си го представяш. Той е такъв, какъвто е. Ако се научим да приемаме хората такива, каквито са, с хубавите и с лошите страни, животът за всички ще бъде малко по-лесен. Не се сърди. Проявявай разбиране и изслушвай човека отсреща. И сега се замисли. Ти също не си това, което очаква човека отсреща. Когато се замислим на тези неща, мисля, че отношенията ще бъдат малко по-различни, по-спокойни и ще приемаме хората такива, каквито са, с разбиране. Обичайте се и проявявайте търпение и разбиране.